разбрали сме се го, нали, ще плащаме заплати, работи, глупости, той се получава, все пак човека няма доход. И минава първия месец, горд предприемач, първа заплата съм платил. Минава втория месец, горд предприемач, втора заплата съм платил, минава третия месец, трета заплата съм платил. И по едно време Данчо идва при мен и вика: Мишо, разбирам, че сме стартъп компания, гледаме да се развиваме и така нататък, ама бяхме се разбрали за една заплата, аз вече 3 месеца работя без пари. Неудобно ми е да ти го кажа, ама ще ми платиш ли? Ще ми платиш ли? И аз викам: Данчо, какви говориш, човек? Аз трети месец, нали, не съм те бавил и една минута, аз толкова ти, не съм те бавил, плащал съм ти парите и това. И какво се оказва? Счетоводството ни ми праща за първия трудов договор, ми плаща шаблон за договор. Данчо го си нанася данните там и казва: това е, подписваме го и вече Данчо има договор. Обаче в шаблона, тъй като шаблона е от някаква друга фирма, от някъде Z, в шаблона стои друга банкова сметка. Майко мила!